плечима за мая главата от това. Голям клефук. Because I'll be back. Бачи, явно... Нещо не мога да хъсаш. Да стана голям като тебе. Верно. Малко имам на корема. Аз се спортувам редовно. И от това трябва почивка. Бойните изкуства пригърбват. Може би му е тая борбата е спрат назад. Не, може би изправят. Наблегнах на клоуна в мен. То всичките сме клоуни. Когато ми отхапаха охото от Плевен, в Плевен. И после го доотхапаха. Като си дох другия път на тренировка. Не беше тренировка, ми беше репетиция. Да забавлявам богатите. Да видят, че мога са бия. И какво като мога са бия? Едно малко наркоманче идва и те нарязва така по ръцете. Та... Носете си по един нож, братя българи, че ще ви трябва. Аз не знам до кога ще живея, ама I'll be back. Пак се върна. И ще ви покажа, че може да сте българи. А не да се правим с тия пури на някакви. Американския стандарт. Или пък руския. Деви Кароската от Силистра. И... Още един човек го каза на Еракли. Не помня кой. Само два човека съм го чувал това. Руснаците шо са ни оставили 500 години на турците. Тула едно го загасям. Да не си запалим парка. Защото това е много хубаво място. Варна, морската градина. Ето, угасено. Малко просташки. Но не бива да оставаме така всичко на какво стане. Тая земя ни е майка и трябва да си я пазим. И тъй. Съгласни ли сте? Бе, знам, че сте съгласни, ама продайте си колата. А така. Ай, продайте си колата, що замърсявате. То и аз се съгласявам с това, като пътувам на стоп. Най-гадният катран остава по езика. Фу.
Сега отивам към топлата вода. И аз нямам кола, не искам да си купувам така кола с гориво от умряли риби и динозаври. Ма не от тези, де се завират по дините. И вместо стабилизация трябва да хода плавно, за да върви плавно запис. Защото тръскането изморява, както казва един господин във връзка с стабилизациите. Е, сега още не съм изплатил камерата. Искам да си купа стабилизатор, да снимам подготвено видео, да ви е приятно, да направя 3D за очила и да има забавление. Нали? Искам да стават хубави филми. Защото това остава. Аз това мога да дам на хората, това давам. А па вие поддадете. Вижте ми в профила в YouTube, има копче за дарения. Кой бърка да почерпите по един сайдер, да не рова по кошовете. Ехе, 8 минути. Ама аз така искам да направим и непрекъснати видеята. Таксита много скъпо излиза. Много скъпо.